циркът на сцената? На кого е идеята? Как върви реализацията? Идеята е моя. Заедно с артистите направихме едно шоу, което се нарича Цирк на сцена, Светът на чудесата, малко преди пандемичните условия, които бяха доскоро в нашия живот. Успяхме да направим в 6 града 18 спектакъла, но когато настъпиха пандемичните условия, спряхме тази дейност, тъй като нямахме възможността заради събитията, които бяха в нашия живот. Но ето пък, че след пандемията всичко така се възвръща отново и имаме щастието и възможността отново да пътуваме из страната и да правим тези хубави спектакли и да забавляваме децата на България. Публиката ви приема много добре. Кои са актьорите, които качвате на сцената? Артистите са едни от най-големите артисти в българското цирково изкуство. Чеди Шоу, който е дори носител на наградата ИКАР от Съюза на артистите в България. Краси Янкова, която е една от звездата на тази годишното представление и спектакъл с нейните невероятни акробатични номера, които пресъздава и представя, и така слагат някакси един достоен завършек на цялото представление, което виждат зрителите във всички градове на България, в които присъстваме, и смея да твърдя до този момент, че се случват много добре нещата. Не е ли риск цирка на сцена? Ами не е риск, напротив, по-добре е, защото... Тоест, може би монетата винаги има две страни, малко не е познато до толкова на хората и на аудиторията и казват, ама как сега? Защото, нали, магията на цирка е шапитото, караваните, нали, всичко това, което виждат хората. Но пък на сцена се получава също толкова добре, в театри, в читалища, това, което правиме ние. Просто манежа е заменен с ярко осветена и бляскава сцена. Мислите ли да го доразвиете, да продължите? Разбира се, това е самата идея от всички артисти, от всички колеги, които помагат и за организацията, и за реализацията на самото представление. То дори претърпя няколко преформатирани от първото такова, което представяхме през 2020 година. И съм щастлив, че днес имаме възможността да сме в Добрич, да представим два спектакъла, които бяха продадени седмица преди самата дата, което означава, че даже много хора днес в самия ден върнахме, бяха изключително разочаровани, че нямат тази възможност, но пък другия път, когато видят, да си купят малко по-предварително билети. А тези, които ви познават, дали не се питат защо вие не участвате, защо не пеете? Ами аз този път съм в ролята на организатор на цялото това и продуцент събитие. Да, онези от хората, които ме познават, знаят, че аз се занимавам с музика, но пък ония, които още по-добре ме познават, знаят пък, че аз организирам сам цялата си певческа и концертна дейност. И това така, смея да твърдя, че ми се отдава. Вече толкова години концертираме из страната с различните концертни турнета, които сме правили през годините. Но пък ето, за първи път имам възможност в живота си нещо да организирам в Добрич. И то пък беше цирка на сцена. Ще дойдете ли? Ще дойдем. Аз съм родом от Силистра, близо съм тук, доброжанско дете съм, така че публиката заслужава. Преди всичко това е най-важното, че зрителите, които са зажаднели за този вид култура и изкуство, които ние правим, и съм щастлив още веднъж, че ето и преди малко всички деца, които и всички хора, които излязаха от първото представление, са с широки усмивки и си тръгват удовлетворени от това, което са видяли.